Здравейте, днес ще ходим в Пепко. Ако ми хареса нещо, може да си купим. Затова визирам с вас, за да си изберем нещо. Значи, тези слушалки не са лоши. Харесват ми. Видите, iPhone зарядното ми се е скъсало и ще да си взема едно. Ето тук, това е скрупня, ако някой иска да дойде в Пепко. Значи, начини доста ми харесват. Но не. Злато, чаши за вино, коледни неща. Доста са сладки. За сега нищо не съм си избрал. Между другото няма да е зле, ако видя дали има слайм. Значи има слайм, който струва 6 лева. Другият слайм е този, пак 6 лева. И това е последният слайм, който продават в Пепко. По-скоро слайм мога да купя някой друг ден. Хора, значи сега видях мистериозна турбичка на Майнкрафт. Мисля една от нея да купя и да видим какво ще ми се падне. Струва 4 лева, така че взимаме я. Отиваме към касата. В крайна сметка, нека да видим какво ми се е паднало. Значи... Давайте. Отваряме природните препилачки. Аз няма да гледам, ще гледате вие първи. Отварям очите. Хора, няма да си представя колко съм го искал това. Просто няма да си представя. Човек, погледнете го само. И буквално си е чисто желязо. В смисъл. Човек. Искам само да чуете звукът. Ами, това беше, приятели. Абонирайте се за канала. Ако мислите, че видеото ви е харесало, лайк. До следващия път.